Всички знаем, тази е правоприемник на бившата държавна сигурност. На бившата държавна сигурност ДАНС е правоприемник и кадрите, особено сегашните кадри, са също наследници на държавната сигурност. Финансовото разузнаване беше независим орган към Министерството на финансите и Бойко Борисов го прехвърли към ДАНС и всички знаеме колко милиони транзакции минаха през финансово разузнаване и няма следа. Всички знаем, като отидем в банката за 30 000 лева, веднага се уведомява финансово разузнаване. Питам прокуратурата, защо още не е направила това нещо, разследване, обективно. Като се знае, например, в Канада, министър на финансите в Канада подписал на обществена поръчка, направил му ремонт за 18 000 долара една стая, разкрива се и той министър на финансите е в затвора 16 години осъден. Бойко Борисов е на власт не от 12 години, извинявам се, а от 20 години. Първо граден секретар, пощава пътя мрежите си, после кмет и там имаше делавери с разни нотариални актове, та до ден днешен. Какво повече да кажем? Прокуратурата е най-голямата палка, НАП също. За 100 лева, нека ако не си плати, евентуално човешко да се греши, му е бават майка.